Дядо, Спръстено дойди. Виж и тук идва. Къде бягаш, ма? Защо бяга? Ай, заповядай, заповядай. Заповядай, дядо Мраз, заповядай. Тут идут дома. Добър вечер. Сядай. Заповядай, ти идваш отдалечи. Добър вечер, дядо Мраз. Я дойдох да проверя, пък той идва от нас. Тиш. Айде, Никол, ела тук. Кажи какво време, Изправи дядо сама. Мраз, ма. Изправи, няма да подаръци. Стани, къде ще отиде той, ма? Кажи за отворението, ма те на детската им да е страх от дядо Мраз, от дядо Коля, да позната е страх от дядо Мраз. Ой. Кажи истина, тая, ма. Отиде до дядо Мраз, ти да кажеш на дядо Мраз, че той е дърг. Айде, чувай! Айде, ма, ела да кажеш, ма. Айде, ке! Айде, от Дядо тук! Коля, да, оттам тук. Айде, кажи! Силно, не чува! Това бе последната спортна емисия по нова телевизия за тази година. Дано 2015 година бъде по-добра и щастлива. Браво, да си, браво. А песничка ще изпееш ли? Чакай. Дядо Мраз, не бързай за подаръка. Една и песничка трябва да изпее. Една снимка да направим двамата. Отиде да направи батко ти една снимка. Да. Али, отиде, дядо Мраз, али, една снимка. Чакай първо подаръците. Да, верно. Ела, вземеш подаръка. Тук не. Мама да го снимаш с дядо Мраз. Бъде там дядо Мраз. Отиде да снима. Зарадай моите дете. Няма дядо, няма. Айде, няма. Няма, дай при дядо. Зарадай момченце. О, мерсива, дядо Коледа. Всичките слушали. Браво Значи на слушала. всички има подаръци. Браво на този дядо Мраз, бе. Чуй да снимаш там дядо Мраз сега. Айла, Чуй. една снимка. Али, чуй. Една снимка, батко да направи една снимка, али. Али, чуй, ма. Дядо Мраз вземи подаръка. Как ще го вземи дядо Мраз подаръка? Не. Ади, ма, отчуй. Кой има вътре му? Отиди, ади, ма. Ела да се снимате с... Отиди да сипе на дядо Мраз ракия. Ще пи. Айде, дядо Мраз. Гърлото го боли малко. И аз ще пия една. Бас Галю фотографа, той сега няма. Али, снимай се с дядо Коледа, ма. Плами! Плами! Той е добър. Той е добър, раздава подаръци. Плами! Глупаш? Плами! Ще ги сложиш от батерии, защото ще се грижи. Бъде само аз си за мен. Така и да осветяваш. Почва да се не се пишка и тук